Здравейте! В неделното утро започва предаването за здрави медицина Пулс. Аз съм Гергана Добрева. А в следващите 30 минути ще говорим за здравето на сърцето. Гост в студиото ще бъде доктор Васил Гегузков, кардиохирургът, спечелил признанието на чуждестранните си колеги и уважението на българските си пациенти. Започваме веднага след хрониката на здравните новини от изминалата седмица. Европейската агенция по лекарствата официално препоръча да бъде спрян от употреба лекарственият продукт Зимбрита. До тук се стигна след като бяха получени 12 доклада за тежки възпалителни реакции на мозъка при пациенти от различни страни на света, пили лекарството. 3 от случаите са завършили със смърт, се посочва в документите. Това е наложило изтеглянето от пазара на всички налични количества от медикамента. Анализите на службата за лекарства на безопасност показват, че е голяма вероятността медикаментът да уврежда тежко имунната система и някои вътрешни органи. Продуктът е разрешен за употреба от 2016 година, като до този момент в цял свят с него са били лекувани около 8000 пациенти. В Европа най-много болни са лекувани в Германия, отбелязват от Европейската медицинска агенция. От агенцията препоръчват пациентите, които в момента са на лечение, да се обърнат незабавно към лекуващите ги лекари, а медиците, които са назначавали тези терапии, незабавно да я спрат и да обмислят вариант за подходящо заместване с друг медикамент. Учени от университета в Бостън, Съединените американски щати, са установили, че киселото мляко намалява риска от инфаркт за хората с високо кръвно налягане. Това действие на млякото се проявява особено при жените. Именно при тях поне 2 порции кисело мляко седмично намаляват риска от инфаркт и инсулт с до 30%. При мъжете рискът намалява с до 19%. Учените обясняват полезния ефект на киселото мляко за сърцето с комбинацията от естествена ферментация и съдържанието на калции. Калцият е важен за нормалното свиване и отпускане на сърцето, а пробиотиците от ферментиралите храни намаляват кръвното налягане. В рамките на изследването са участвали над 55 000 жени на възраст от 30 до 55 години и 18 000 мъже на възраст от 40 до 75 години. Оказва се, че за да завършиш медицина е нужно различно време обучение в различните страни. Това сочи международно проучване на агенция, занимаваща се с наемане на медици на работа. В страни като Канада и Съединените американски щати е задължително преминаването през подготвителен курс преди записване на магистърска специалност. Така обучението става с 8 годишна продължителност. Най-кратко обучението в Индия. Там за 4 години се става бакалавър по медицина и бакалавър по хирургия. В страните в Африка, Азия и Южна Америка е установена 6 годишната обучителна програма, като условията за записване на специалност или докторантура варират. В Кения и Китай обучението в медицинския университет трае 5 години, но след това бъдещите лекари изкарват едногодишен стаж до получаване на диплома. Ситуацията е сходна в Боливия, където стажът продължава 15 месеца. Единен кодекс за безопасност и качество на хранителните продукти се разработва на общо европейско ниво. Обсъжда се институциите, които се занимават с този въпрос, да получат повече правомощия, за да се гарантира, че общоевропейският пазар работи по едни и същи правила. Европейският съюз прилага едни от най-високите стандарти за безопасност на храните, като за целта се позовава на научните постижения в областта. Това помага да забранят онези, които могат да създадат проблеми за здравето. Болниците в Хасково, Силистра, Видин, Добрич и Шумен са получили инструкции от Министерството на здравеопазването за свикване на извънредни отчетно-изборни събрания. Вероятната причина е смяна в бордовете им, съобщава клиника БГ. Максималният срок, до който може да се насрочи общото събрание от директорите им, е 3 месеца от получаването на поканата или края на май. Последните масови рокади в областните болници бяха през миналата година, когато се смениха 3 здравни министри, посочва изданието. В момента конкурси за нови шефове текат и в няколко изцяло държавни болници. Сред тях са кардиологичната клиника Света Екатерина и специализираната болница по ендокринология в столицата, академик Иван Пенчев. Избрахме днес да говорим за сърдечното здраве.
и по-специално за инфаркта. Повод отново да поставим темата е от миналата грипна епидемия и зачестилите случаи на инфаркт след нея. Защо студът напълни болниците с сърдечно болни и има ли връзка между грипа и инфаркта, ще разберем от моя гост, доктор Васил Гегузков. Доктор Гегузков е кардиохирург. Завършила медицина в Германия, след това специализира в Федералната република, в Съединените щати, както и в Швейцария. Днес е част от екипа на болница Света Ана и мой гост. Добро утро, доктор Гегузков. Добро утро на всички ваши зрители. Започваме темата с това, че навън температурите са пролетни. Да, но преди няколко дни бяха доста хладни. И тази промяна на времето оказва ли влияние на сърдечно болните? Категорично оказва влияние, защото всяка една промяна в външните температури е стрес за организма и то предимно за сърдечно-съдовата система. Защото рязкият спад на температурата води до свиване на периферните съдове, така че сърцето е принудено да работи срещу по-високо съпротивление и едно малко или много увредено сърце, за него това е един постоянен стрес, който в един или повече от случаите може да предизвика и инфаркт, ако има пациентът, разбира се, някакво начало на исхемична болест на сърцето. Докторе, споделят пациенти случаи, че техни близки са прекарали грип, приети са в болница с различни осложнения и след това обаче получават инфаркт. Чуда се, дали има някаква връзка между инфекциозното заболяване и инфаркт? Директна връзка между грипната инфекция и реализирането на миокарден инфаркт реално няма. Няма някаква директна зависимост. Но със сигурност самия грипен процес води редица негативни последствия за организма. Тоест, на първо място имаме липса на апетит. Организма се обезводнява. Усещането за жажда също е малко притъпено. И вследствие на това обезводняване организма започва да изнемогва, стресът се засилва, пада кръвното налягане, така че кръвоснабдяването на жизненно важните органи също е нарушено. И това е стресова реакция, която продължава 24-48 часа, която може чисто теоретично да завърши с инфаркт на миокарда. Но пак повтарям, директна зависимост няма от медицинска гледна точка. И когато заговорихте за часове, какво показва вашата практика? Кога се случва един инфаркт? В нощните часове, сутрешните, през деня? Обикновено инфарктите се случват в преходните часове, т.е. най-често е прехода на нощния сън и спокойствието към сутрешните часове. Това са редица физиологични процеси, които протичат, нали, всеки ден и всяка нощ, докато спим в организма и в мозъка ни. И сутрин, например, нивото на кортизона, на стресовия хормон е най-високо. И ако пациента има някакво исхемично заболяване на сърцето, това във всеки един момент би могло да предизвика дисбаланс в оросяването на сърдечния мускул и да предизвика инфаркт. Повече мъже или жени са пострадали от инфаркт и каква е възрастта съответно на най-младият, на най-възрастният пациент, който е попадал така във вашите ръце? Принципно мъжете са по-чести жертви на инфаркт. Жертва, разбира се, в преносен смисъл, защото, слава Богу, не всеки инфаркт завършва фатално. Но като цяло популацията на мъжете е почти двойно по-често засегната от сърдечния инфаркт, отколкото жените. За съжаление, възрастовата граница слиза все по-надолу. Преди години, може би преди едно до две десетилетия, бих казал, че инфаркта е домейн за пациенти на възраст над 65 години. Но вече съвсем не е така. Напротив, започват да стават все по-чести случаите, в които млади пациенти правят инфаркти и то без никакви предварителни симптоми, без никакви предварителни признаци за такъв вид заболяване. И когато казахте симптоми, всъщност какви са симптомите на инфаркта?
Те са много разнообразни, понякога дори доста завуалирани, така че започва с един дискомфорт, може би усещане за повръщане, гадене. Най-чест симптом е гръдната болка, стягане в областта на гърдите, изтръпване на долна челюст, изтръпване на лява ръка. Понякога даже някои пациенти казват, че имат изтръпване отзад между лопатките на гърба. Различни са симптомите, особено при пациенти с диабет. Инфаркта може да се случи без абсолютно никакви симптоми. И това е най-фаталното, че има ли някакво усещане за дискомфорт, някакво изпотяване, стрес, който да няма друго обяснение, моят съвет е да се потърси веднага лекарска помощ, най-малкото за съвет и за изключване на те са фаталните диагнози, не са чак толкова много. Така че в рамките на един час инфаркта винаги е лесен за диагностициране, така че дори и прединфарктното положение може да бъде разпознато преди нещата вече да са поели своя ход. Казахте гръдна болка, в кардиологията обаче сякаш по-смъртоносна е десекацията на аортата. С какво се различава болката при инфаркт и при десекация на аортата? Инфаркта започва, може би, малко по-постепенно, докато десекацията е едно вътрешно разкъсване на аортата. Аортата, за вашите зрители, е най-големия кръвоносен съд в тялото и тя, особено при нелекувана артериална хипертония, винаги носи опасност, нали, нелекуваното високо кръвно налягане да предизвика разкъсване на трислойната структура на този голям кръвоносен съд, което е живото застрашаващо състояние и незабавно трябва да се потърси лекарска помощ. В рамките на минути пациентът трябва да бъде хоспитализиран и прегледан. Въпросът е, че инфаркта, казах, постепенно започва болковата симптоматика, докато при аортната десекация болката настъпва много остро, много внезапно и тя е разкъсваща, унищожителна болка, която много често, ако засяга цялата аорта до разделянето и към артериите на краката, на долните крайници, тогава болката засяга цялото тяло и най-вече долна челюст, гърба и корема. В зависимост от това, кои жизненно важни артерии са засегнати от разкъсаната аорта. Връщаме се обаче на инфаркта, за да кажете, открива ли медицината причината за него? Със сигурност има неизброимо много причини, които могат да бъдат, нали, споменати като причинители на сърдечния инфаркт и ние все още работим в тази насока. Това, което мога да кажа чисто статистически, е, че и в световен, и в общо национален мащаб цифрите са потресаващи. Една минимална статистика, ще си позволя да направя. Да. Всяка година Световната здравна организация публикува данни, както и Националния статистически институт, нали, на страната ни, и около 70 милиона регистрирани смъртни случаи има в световен мащаб. Слава Богу, те не са всичките вследствие на инфаркт или сърдечно-съдови заболявания, но една трета от тях са. Което не е малко никак. Което никак не е малко и за съжаление тази цифра се запазва през последните десетилетия константна, независимо от напредъка и цялата тази революция в лечението на сърдечно-съдовите заболявания. Как си го обяснявате това, докторе? Ами, много са причините, много са факторите, които влияят. Напоследък в много голяма част от медиите се говори за рискови фактори, които са контролируеми, които не са контролируеми, но смятам, че много по-глобални са нещата и самия начин на живот, ежедневието, това е определящия фактор, който има най-голямо въздействие върху равновесието
и хомеостазата в организма. Аз винаги обичам да давам за пример, че доброто здраве и печелившия бизнес не обичат резки промени и резки движения. Затова небалансирания начин на живот, не постоянната почивка след един тежък работен ден, липсата на такава или пък ограничението на часовете за почивка в под 5 часа. Всичко това хронично се натрупва в организма и всичко това е невероятен стрес за целия организъм и най-вече за сърдечно-съдовата ни система. Едно от най-модерните заболявания, за което все по-често започва да се говори, е така наречения burn-out синдром, който, нали, на български преведен, различни са преводите, които ще намерим, но вътрешно изгаряне, професионално изпепеляване, това са обикновено хора на ръководни позиции, които толкова много стрес имат в ежедневието, че те нямат време буквално да го отработят този стрес, да се възстановят от него и в един момент се стига до декомпенсация. Вашата специалност и медиците са също от хората, които са така в бърнаут водещи, а пък и кардиохирургията никак не е лека специалност. Как успявате лично вие да се пощадите? С разнообразни извън професионални развлечения. Например, аз обичам да компенсирам натовареността с спорт и то през пролетно-летния сезон с доста спортна активност. Дори един от първите ми шефове, от които съм се учил на кардиохирургия в Германия, казваше, това е една от най-тежките специалности, за да е човек работоспособен и да може да я работи адекватно и пълноценно, трябва да бъде в невероятна физическа форма. Абсолютно е прав. Да, защото часове трябва да се стои за една операция. И да се стои, и психическия стрес, който имаме, той също не е за пренебрегване, защото колкото и да се борим, примерно за нечий живот, особено когато става въпрос за живота на млад пациент, понякога искаме или не искаме, разбира се, никой от нас не го желае, настъпва фаталния край за този пациент. Това си е стрес за всеки един от екипа, колкото и да сме професионалисти, колкото и да сме обиграни. Така че всеки един от нас след това разпуска по неговия си най-ефективен начин. Казахте, докторе, че все по-пада възрастта за инфаркт при хората. И в този ред на статистика искам да обърнем внимание на това. Каква трябва да бъде профилактиката, за да не стигат хората до кардиолозите и пък до такива специалисти като вас, като кардиохирурзите вече съвсем? Аз ви благодаря, че задавате този толкова важен въпрос, защото аз съм от 10 години в България и преди това познавам доста добре и германската система на здравеопазване, и в Швейцария, и Съединените щати. И мога да ви кажа, че профилактиката в България е все още пеленаче. Има определени райони в България, където тя буквално липсва. И това, което виждам и мога абсолютно отговорно да кажа е, че за съжаление у средностатистическия български гражданин няма здравна култура той да ходи на лекар дори тогава, когато се чувства в безупречно здраве, за да може да лекаря да му направи един преглед, да са пуснат лабораторни изследвания. Това смятам, че нито толкова време отнема, нито толкова е скъпо струващо. Даже за повечето работодатели те имат специални застраховки. Това не струва и стотинка дори. Просто трябва човек да има тази култура, да отиде и да си направи един профилактичен преглед минимум веднъж годишно. Как е по света? Вие наистина имате поглед отблизо в здравните системи на няколко различни държави. По света обикновено се наблюдава другата крайност, че хората са толкова загрижени за здравето си, че дори малко да кихне, малко да види, че нещо не е така, както е било през предишните дни, веднага се търси лекарския съвет, веднага се търси дори и само едно телефонно обаждане да е лекарска помощ или съдействие, което за мен също не е съвсем нормално. По-скоро човек трябва да си знае, че аз ходя при моя личен лекар или при моя личен кардиолог през септември,
Той ми прави една електрокардиограма, ако има необходимост, пуска лабораторни изследвания и ако има съответно необходимост, разширява изследването. Дали ще направи визуализация от някакъв тип ехокардиография или нещо друго, вече това си е осмотрение на лекаря. Но друга една болезнена тема е свързана, може би, с това, че българинът не вярва на българския лекар. За съжаление, по някой път се случва точно така. Mm-hmm. Аз съм убедена, че има прекрасни български лекари, на които можем да се доверим. Пациентите казват, че вие сте златен скалпел, докторе. Благодаря за комплимента. Когато пациентите го казват, иска ми се да го вярвам, особено когато то е свързано с такива суперлативи за мене и за професионалната ми всеотдайност. Аз смятам, че за всеки един лекар най-големият съдник е неговата лична съвест. И когато всеки един от нас може да си отиде след един работен ден вкъщи, да се погледне в огледалото и да каже: днес помогнах на двама, на трима, на петима, и то успешно, така че те да имат дългосрочен бенефит от моята намеса, тогава всеки един от нас може да си легне и спокойно да почива или там каквото желая да прави, удовлетворен от работния ден. Дори когато е имало фатален завършик на усилията, дори тогава за всеки специалист е важно да знае, че той е направил всичко, че е дал всичко от себе си да съхрани този човек, но има неща, които ние ги имаме като добри намерения, обаче друга сила се намесва и казва: усилията до тук. Така, и понеже вървим към финала на нашия разговор, много ми се ще да разкажете, докторе, казахте, профилактиката септември месец, всеки да направи срещата с своя кардиолог. Казахте и каква е симптоматиката на един инфаркт. Кажете обаче как се поставя диагнозата, какво е лечението? Ако имаме съмнение за инфаркт, пътя е един. Пациентът незабавно трябва да отиде в специализирано лечебно заведение, където има инвазивна кардиология. Ако инфаркта е разпознат в рамките на първите 4 до 6 часа, последствията са абсолютно обратими и след това пациента няма да има абсолютно никакви последствия от този инфаркт, защото зрителите неведнъж са чували от мои колеги, че инфаркта е свързан с необратими промени, т.е. некроза в сърдечния мускул. И тази некроза, тя си остава завинаги там. И тя е реално неизползваема мускулна тъкан. Когато това обаче е разпознато на време, може да се реагира и да се направи необратимия процес, да се направи обратим. Това е максимум до 6-тия час след началото на симптоматиката, след началото на вече патологичния процес, който се случва в сърдечния мускул. И след това, след като се спаси този пострадалия съд от коронарната система на сърцето, след това се прави за всеки един пациент подходящ терапевтичен план, дали той ще бъде рефериран за хирургия, дали има други съдове, които подлежат на някакви процедури, дали ще се направи хибридна процедура, т.е. смесица от кардиохирургична интервенция в комбинация с кардиологична имплантация на стент или балонна дилатация. Вече това е домейн на кардиохирургията, свързана с кардиологията, и всички колеги мисля, че го правят. Прави се един терапевтичен план за пациента, така че той да има максимален бенефит от него. И така, сега хората, които живеят в големия град, в столицата, които живеят в Пловдив, Варна, те сякаш са облагодетелствани от това, че могат да срещнат болници, лечебни заведения, в които има нужните, добре обучени специалисти с нужната техника в ръката. Да, обаче хората в провинцията, в малките населени места. Казахте вие, че до 6-тия час трябва да се реагира.
За тези райони нещата определено са малко по-сложни от чисто логистична гледна точка, защото транспорта до специализирано заведение с интервенционална кардиология понякога може да бъде и доста дълготраен. Полагат се усилия и има вече доста добре изградена инфраструктура на райониране, в зависимост от това къде има новосъздадени инвазивни кардиологи. Така че този проблем става все по-малък и по-малък, слава Богу. Но в провинцията това все още продължава да си бъде проблем. Сърдечно ви благодаря, доктора, за участието. Надявам се, че бяхме много полезни. Кратко се оказа времето. Вие сте прекрасен събеседник, за което ви благодаря. Така се разделяме до следващата събота и неделя. Часът го знаете. 9 сутринта. Желая ви здраве и много положителни емоции.